Към новината на днешния ден, Кубрат Пулев, който очаквано или не, не знам, но със сигурност ни достави огромна радост тази сутрин, научавайки, че той е победителя в зрелищната среща срещу ММА боеца Франк Мир. За първи път най-добрият боксьор на България се изправи срещу съперник в триъгълен ринг в 9 рунда, всеки по 2 минути. Сблъсъкът Пулев-Мир беше коронният матч на гала вечерта в Арлингтън, Тексас. Много сме щастливи всички, разбира се. Абсолютно това е днешната новина в света на спорта. Победата на Кобрата, безапелационна, напълно според мен резонна. Нямаше изненада в тази победа. Още той самият преди няколко дни каза, че излиза за да вземе този шампионски пояс, който получи в края на гала вечерта. Това беше най-голямото събитие от съответната гала вечер. Първата порода си в историята. Смесица, комбинация между ММА и бокс. Той го нокаутира с няколко удара. Просто не можеше да стои на краката си, Франк. Хори, виждаме го, победителя вече. О, чудесно, го неживо, много се радваме. Поздравления за вашата победа. Кажете ни какво ви струваше този изглежда отстрани лесен нокаут. Здравейте, ми. Да, противника не беше лош и беше добре подготвен, но просто понеже ММА боец и просто не можа, бях прекалено бърз за него и не можа да види десния прав, върху който аз тренирах доста дълго време, защото имах контузия на дясното рамо и се налагаше да тренираме просто десен прав, точно този удар, за да мога да се здрави рамото. И виждате, че просто когато човек тренира точно това, то пък в дадения случай донесе успех. Кубрат, много иска да те питам, какво бушува в съзнанието на един боксьор, боец след матч, като получавате толкова много удари, но всъщност ти не получи почти нито един удар, така че трябва и аз да сменя сега тактиката и да те питам, очакваш ли така бърза победа и успя ли всъщност... Не. Не очаквах толкова бърза победа, защото в крайна сметка и той се подготвя и така добър боец, добър противник, световен шампион на ММА. И отделно спорта е малко по-различен, в по-малък ринг, по-малки ръкавици, с други правила при клинчовете и нямаше как просто да подценя ситуацията. Именно затова се подготвя здраво и се подготвих и с Благой Иванов, на който благодаря много, защото все пак при клинчовете тренирахме много клинчове с него и с други ММА борци, но все пак българите са си българи, трябва да се подкрепят и му благодаря за подкрепата. Направихме много спаринги с него, което виждате, че си оказа влияние, защото и при самите клинчове е много важно да няма паника. Боксьора е по-различно от ММА-еца, така че благодаря за... Направихме хубава подготовка, здрава подготовка и неминуемо дойде успеха. Не беше лесно, защото самия спорт е нов и наистина не знае човек какво да очаква и как ще се развият нещата. Нашите зрители виждат и кадри от вашата победа. Може ли само да ми кажете все пак на човек, който наистина не разбира от спорт, кое беше най-сериозното предизвикателство в поведението на вашия противник? ММА боец, както отбелязахте, абсолютно различно от това, което правите вие на ринга. Ами сега повечето зрители най-вероятно не разбират, но близкия бой, който има в този спорт, е малко по-различен отколкото в бокса, защото бокса ринговете са по-големи, ръкавиците са малко по-големи и всичко е малко по-различно, но аз смятам, че справих идеално. В крайна сметка наистина влезнаха два много тежки десни удара, които наистина аз даже се очудих как остана прав. Аз това исках да те питам. Всъщност, ти можеш да го довършиш с още един удар, но според мен изчака така доста спортменски. В момента ли взе това решение как да реагираш и какви действия да предприемеш? Ами вижте, на момента, защото в крайна сметка аз приемам спорта за спорт, а не го приемам лично, нито приемам за война, а спорта трябва да има спортменство. И в крайна сметка аз просто усетих какъв здрав десен прав пронесох и нямаше как да... Аз даже се очудих, че той не падна и остана прав. Наистина здрава глава. И го видях, че наистина не е добре. И очаквах рефера да се намеси малко по-рано. Той така изчака и той. Аз спрях, защото в крайна сметка... Нали, тук е въпрос на победа. Не да вкараме някой в болницата. Имаше ли наши сънародници сред публиката? И какви емоции... Ами имаше много.
Имаше много, пак бяха дошли и отделно цялата атмосфера уникална, защото и Металика пеят и в момента, и концерта продължава, шоуто продължава. Наистина много добре се бяха погрижили организаторите. Невероятно. Невероятно, просто голям опит ми е това, което видях тази вечер. Кога ви очакваме в България? И след няколко дена, няма да бързаме, след няколко дена ще се прибереме целият тим, целият отбор. Благодаря ви много за победата и за приятните емоции, които ни подарихте в тези хората, тежки които дни. Които са чакали цяла нощ, за да гледат матча. Благодаря ви, чакаме ви на наша земя. Благодаря.